Селото, което е носило някога името Сенокос, това е новоселене, господин Йордан Антов. Уважаеми господин кмете на община Симитли, уважаеми господин заместник кмете на община Кресна, уважаема госпожо кмет на село Сенокос, уважаеми господин Йосифов, председател на Сдружение Сенокос да възродим, уважаеми гости и жители на село Сенокос, скъпи побратими, изключително ми е приятно да застана тук пред вас и да ви поздравя с днешния празник, четвърта земляческа среща. Ние, жителите на село Новоселене, които днес сме ваши гости, сме изключително горди, че имаме възможността да споделиме вашия празник и да бъдем част от участниците в него. Позволете ми да ви поздравя и приветствам от името на Народно читалище Васил Левски 1932, кметството и всички жители на село Новоселене и да ви пожелая крепко здраве на вас и вашите семейства. Бъдете горди, че сте родени и живеете в това красиво село, разположено в полите на Пирин планина, накацало по склоновете и покрити с вековни гори. Село Сенокос е село с многовековна история. Повече от 500 години то живее, твори, пази традициите, обичаите и българския дух. Бъдете истински продължители на делото на вашите предци, борили се за благото и просъществуването на селото. Днес е ден, в който всеки от нас се завръща в родното гнездо, тук, дето е минало детството му и с носталгия ще си припомни годините, които тук е, когато тук е кипял живот. Днес, за жалост, картината във всички села е една и съща. Българските села обезлюдяват и наистина нашите управници трябва да обърнат сериозно внимание на този въпрос. Но радостно е, че все пак се намират хора, обичащи родния край, милеещи родното село да се възроди. Чести почитания за организаторите на този празник, като господин Йосифов, госпожа Теменушка Китанова и всички взели активно участие в провеждането на този празник. И не на последно място, и жителите на село Сенокос. Искам накратко да разкажа за историята на село Новоселене. Село Новоселене е старо селище и то датира от 1576 година. Той се е зародило в Конявска планина между селата Угарци и Горна Коздица и е било трето по големина в Разметанишкия район. По-късно селото за по-удобно се премества в местността Сенокос, откъдето приема тогавашното си име. Но по време на турското робство хората биват прогонени от село Сенокос и се разселват, като голяма част от тях заселват село Брежани, в околностите на него, село Кресна и село Сенокос. От тук вече идва нашата връзка с село Сенокос. И за мен е чест, за мен е гордост, че аз успях да дойда в село Сенокос, да се срещна тук с хората и специално искам да изкажа моята благодарност на тогавашния кмет и наместник господин Христо Димитров, който ме прие радушно, който ме посрещна. Той ме насочи към господин Йосифов, на който също искам да благодаря за това, че ме приеха, за това, че свързахме нашите две села. И ние продължихме нашето приятелство вече четвърта година. Също така искам да благодаря на кметския наместник госпожа Теменушка Китанова, която не само, че не прекъсна тази връзка, ами още повече я засили. И наистина тези хора и всички жители на Сенокос са винаги добре дошли и винаги могат да се чувстват като наши скъпи гости в Новоселене. Скъпи гости и жители на село Сенокос, бъдете горди българи, бъдете истински пазители на родното село и родния край. И нека да работиме за разцвета на бащиния край. Какво по-свидно от родното място, какво по-мило от бащиното огнище, какво по-скъпо от бащиния дом. Нека всеки тази вечер, приседнал в двора на бащината къща, да прекара като на лента целия свой живот и да усети истинската топлина и уюта на своя дом от далечното минало до днес. Пожелавам още един път на всички вас весел празник и добро настроение. Искам да благодаря още един път на организаторите на земляческата среща за поканата за нашето гостуване. Да благодаря на хората от Сенокос за топлото посрещане, за това, че ни приемат и се отнасят към нас с уважение и топли братски чувства. Благодаря ви от сърце, честит празник!
А сега искам да прочета едно стихотворение, което е посветено на село Сенокос в Пирин планина. Сенокос, извисило гордо чело, не иде горе в Пирина, и живееш бодро, смело, от година на година. Твоите китни махали са разпръснати навред, из вековните гори бликат ручи и безчет, а пък черквата ти свята, извисила е снага, тука в Пирин планина грее тя като звезда. Село на герои славни, борили се за свобода, за да може днес свободно тука да живее народа. Сенокос, живей навеки, не забравяй за нази, нека тука всеки Господ истински да пази. Така, сега искам да прочета един поздравителен адрес до господин Атанас Йосифов, председател на сдружение Сенокос да възродим, до госпожа Теменушка Китанова, кметски наместник на село Сенокос, до жителите и гостите на село Сенокос. Уважаеми дами и господа, приятели, скъпи побратими, приемете от името на Народно читалище Васил Левски, 1932, село Новоселяне, община Бобов дол, кметство село Новоселяне и всички жители на село Новоселяне, нашите най-сърдечни поздрави и благопожелания по повод вашия празник, четвърта земляческа среща. Ние, жителите на село Новоселяне, сме изключително горди, че имаме възможност да споделим вашия празник и да го отбележим заедно с вас. Разбира се, в този празничен ден ще си припомните с радост и може би малко с тъга натрупаното през годините. Всичко създадено от вашите предци, вашите родители и от вас самите върху тази благодатна българска земя. Вярваме и сме убедени, че въпреки трудностите на времето, които преживяваме днес и занапред, село Сенокос, неговите деятели и радетели ще продължават да творят с любов, да обогатяват по свой неповторим начин живота тук и да утвърждават българщината и единството на народа. Желаем ви здраве, вдъхновение и много успехи в благородното ви дело. Честит празник! Председател на настоятелството при Народно читалище Васил Левски, 1932, село Новоселяне, община Бобов дол, Йордан Антов. Кметски наместник, село Новоселяне, община Бобов дол, Николай Иванов. Благодаря ви за вниманието!